Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов днес беше привикан на разпит по две производства. Едното по скандала Барселона Гейт, а другото било за корупция, по което Борисов бил свидетел. Преди това народните представители от ГЕРБ напуснаха парламентарната зала и заседанието на Народното събрание остана без кворум. Така на място пред прокуратурата се озоваха всички знакови лица на ГЕРБ и десетки симпатизанти от страната. И въпросите са същите, каквито са били преди две години, когато е разпитан, няма нищо ново. Няма никакво притеснение, просто някаква рутинна процедура. Оле, нищо повече няма да кажа. Отивайте в парламента да вършите работа. Тук сме за да подкрепим лидера си, разбира се. Не разбираме защо за Бога за пореден път се претоплят очевидни спекулации и се прекарват през системата на правосъдието, за да създават шум в системата точно в момент, в който се прави правителство и се подготвя много сериозна правосъдна реформа. За нас това са индикации и то в един и същи ден, в един и същи час, Бойко Борисов е викан на две различни места. Да. Така. Гешев ли го вика? Така, не знаем кой го. Нямам представа. Единственото нещо, което знаем и става все по-очевидно, е, че това са опити да се усуети правосъдната реформа, такава каквато в момента се обсъжда и конституционните промени, които се обсъждат от една страна, и опит да се усуети съставянето на кабинет. Ще оказваме от една страна подкрепата си към него, от друга страна несъгласието с всичко, което се случва по всякакъв начин в парламента, извън парламента. Крайна сметка политиците са граждани. Граждани с повишена мощност. Понеделник от Софийската градска прокуратура разпространиха две съобщения, свързани с лидера на ГЕРБ. В първото се сочеше, че делото Барселона Гейт не е на трупчета, по него се работи и се правят преводи на множество документи от чужбина. Във второто се цитираха новопостъпили сигнали, един от които е от гражданско сдружение и уличава за корупция и злоупотреба с власт.